Филм от създателите на Съкъс 2. от 25 декември. Продължението. Съкъс 3. Още повече. Интриги, съспенс, секс, Още повече. драма, насилие, секс, Още повече. екшен, трилър, секс, Още повече. балкански реализъм и анадолски вандализъм. 10 в едно. Робърт Де Ниро, Това е един филм, в който бих искал да участвам. Ал Пачино, Съкъс е най-големия пропуск в кариерата ми. Брат Пит. Готов съм да платя, за да играя в този филм. Ню Йорк Таймс. Въпросът, дами и господа, е дали Сем ще спре този сериал. Шмаркан в ролята на похотливеца, Силвестър в ролята на злодея, Ал Бенджи в ролята на комбинатора. Очаквайте от 25 декември. Продължението. Съкъс 3. Шмаркан отвръща на удара. След рекламите вижте последният епизод.